нова тема в нашото предаване, уважаеми зрители. Вода гази, жаден ходи, е казал народа. Според някои наши учени, България може да цъфти икономически, благодарение на ценните метали и богатството, което има. Това твърди и професор Вълко Гергелчев, който е първият ни гост в студиото. Професоре, добро утро. Добро утро. Добре дошли в нашото студио. Много благодаря. Какво има само под София? Около София има най-много разсипни находища, изучени още през 1935 година от двама университетски доценти, Герганов и Младенов. Те са издали даже една книжка. Така, несметни богатства крие нашата столица, твърдите вие. В какъв размер? Кажете какво има. Специално за столицата ни, това е около нея. А това е Злато, пише тази книжка. Ето, това е книжката Злато, издадена от двамата доценти в университета, още през 1935 година, която дава в София места за търсене. Това е разсипно злато в Рибките. Около 120 места. Ема бива ли такова нещо? Ръководство за добив на злато? И аз точно така искам да моля някой бизнесмен, аз ще я предоставя. Така, прочита бизнесмена, взима си и почва да вади злато. Да, точно така. И не само той. Злато са вадили също през време на турското робство. В 1840 година две английски туристки идват в България и като виждат колко е красива природата на България и като виждат, че там много хора добиват злато почти по цяла България по реките, те казват, тази страна, ако има едно свясно правителство, ще бъде земен рай. Как смятате, че това злато под София може да бъде извадено? То не е само под София, трябва да говорим за България. Защото под София, под самата София, аз после ще покажа, че тя се намира в страни от всички работи, но по... Има се впечатли, защото вие казвате, че под зона. Кремиковци имало... Да, и под Кремиковци също има. Аз имам... Злато за 130 милиарда лева. Това е не огромна само... сума. Да, има, обаче той не е изучено. Да ви кажа, там геолога на Кремиковци, княз Ратиев, той е от старите руски князе, той беше направил такива изследвания, доказал, че в Кремиковци, в рудата, има 10 на минус четвърта степен. А обикновено злато се дава в грам на тон. Това значи 1 грам на тон. Вие представите си, на 285 милиона, 1 грам на тон, значи 285 тона. Ми това е грамада находище. Разбирате, защото големите находища са над 100 тона злато. Ама вие сега пак... Аз отивам на... към Кремиковци. Така, объркахте ме. Това София... за Кремиковци ли говорите? За Кремиковци говоря. За България. За Кремиковци говоря. За България също ще почнем. А това от Кремиковци къде е дошло? То не е свързано с дейността на комбината или през годините? През стотици? Не, не. Това Кремиковци си е дошло. Имаме меридионална зона, искърска зона, която е златоносна. Аз го давам тази искърска северо-южна зона. И тя се пресича с една северо-западна зона. И точно това пресичане се намира голямото находище, което е за пръв път всъщност аз доказвам къде се намират големите находища. Значи това е древно злато заходище. Да, древно, древно. Находище по-то. Находище, да. А пък тези в реките, те са в разсипите. Разбирате ли? И те са... Аз за тая показах тази книжка, защото хубаво е някой да издаде. Да. Ето отзад къде са те. В шести области, къде са... Така, ето ги къде са. В шести области на България. Разбирате ли? Тоест хубаво е някой бизнесмен, ако ми гледа, да вземе и да издаде тази книжка. Тя... Можете ли да кажете на каква сума лежи злато в недрата на нашата земя? Сега ще ви кажа всичко. Така, искам преди това да дам малко едно такова интервю. Откъде се дойде да се занимавам с златните пояси? Добре, ама дайте всички лищета и ги на камерата ги бързо разкажете. Сега това е в рифтовия симпозиум за Осло са рифтовите зони. Това е Рейнската, Либийската рифтова зона, това е Уралската рифтова зона, а това е рифтова зона, която ние откриваме. Тя е златоносна. Но това е нашата най-дебелата. Да, точно така. И това, другата е сребърна зона, която почва Струма Вардар и отива чак в Долнорейнския грабен. А оттам в Исландия. Значи големите... Чакайте сега, как ще отиде от Исландия до грабен? Така отива структурата. А това минава ли покрай нашата, през земята на България минава? Разбира се, Струма. Тоест не може да черпим от Струма, това. Струма, да, разбира се, аз ще ви кажа после. Аз ще ви покажа. Това искам да кажа само. И големите вулкански изригвания се дължат, да, там се пресичат с... Това са рифтови зони, линейни понижения, ние ги наричаме рифтови зони, и там се пресичат с Срединно-океанската, с тази. И от това пресичане дава големи вулкански изригвания. Това ви го казвам, защото да. Това е много... Добре, дайте схема за България. Покажете схема ще ви кажа за България. Още един път, за Исландия, Балканския няма полуостров, да си... ето ги сребърните пояси, Струма Вардар, ето ги златните пояси, това е тракийско, ние го нарекахме молдовски, прибалтийски,
метеорологичен пояс. Защо златото и среброто са отделени в различни посоки? Златото и среброто са отделени в различни, защото тези структури са в различен етап на развитие. Те, които са с златото, златните пояси, те се намират в субокеански етап, т.е. по-висш етап. Ага. И там има базалтоиден магматизъм, друг тип магматизъм, по-основен. Разбирате ли? Но то едното не пречи на другото. Там, дето има злато, може да има и сребро. Разбира се. Той е мантиен, разбирате ли? Докато синето, това са гранитоиден магматизъм, те са континентален етап, началният етап в развитие на тези понижения. Да, да. Разбирате ли? И от тук се получават разликите. И в България някъде се пресичат. И аз съм такава една, където показвам, че както в Германия е дадено от професор Валтер пресичено от тези двете структури, да, така и аз давам за Югоизточна Европа. Добре, професор, покажете сега, ако обичате, за България вече, да видим какво е положението в България. Искам също още да покажа, това са древните изработки, 600 години преди новата ера и 600 години след. Вижте с черните квадратчета, това са древните изработки за добив на злато и сребро. А това вече е страната ни. Да, това е. И какво? И се оказва, че София и западна, юго-западна България. София има и злато и сребро. Да. Софийско. Така, това аз го показах. Това са древните съкровища в България. Това е госпожа Елена Крондева, старши научен сътрудник от археологския институт, ми я подари, когато тя се минаваше за Щатите, правиха изложба на златото. И тя ми дари тази такова. Ето вижте как съвпадат старите златни, където намират злато и сребро и други. Да. С това аз на вас не съм я показвал, ето. Добре. А с и сребрите. Обаче искам да кажа, че освен тези златни пояси, има тук златни зони, които минават през Западния Балкан. Това ние ги установихме, когато детално изучахме. Един момент. Детално изучахме Западния Балкан. Тоест аз само там давам златни зони и пояси, където съм го изучил. Сега, добре, вие ни разказахте за исторически и от гледна точка на науката и геологията, защо има злато. Това го обяснихте. Да. Обяснете сега как да го извадим това злато. Да, ще ви кажа също. Искам също преди това да кажа, че на Запад и Щатите държат много на това да се разшифроват космическите изследвания. Така. Разбирате ли? А това, сега това е разшифровка на космически изследвания. Кой ги разшифрова тия космически изследвания? Моля? Кой? Института по космически изследвания на БАН. Ага. Той го направи. Разбирате ли? След това, това е обработката. Кой го направи това? Американците? Не, не, това българите. Българите. Добре, дайте на камерата да видят тези звездички, петолъчки ли са какво. Ето вижте както са моите пояси. Северо-западни, а т.е. северо-западните са сребърни, северо-южните златни. Ето вижте тук се дава. Тоест съвпадат вашите. Съвпадат напълно. Ага. Разбирате ли? И тук за отделните части на България, отделните региони, шесте региона на България. Ами Южна България е по-добре, да ви кажа. Да, по-добре. Абсолютно по-добре. По-добре. Тук те са обработени от още един граф. Гендович, Стойчев. И други, граф Гендович, с който заедно съм работил в... Популярно име, да. Да, да, популярно име. Така, добре, дайте сега, стига ще ви кажа и за България. Искам само да кажа, че... Последна, ние, айде тази последна. Ние това сме правили, това е геофизичните данни. Ето вижте, с тези штрихи са дадени разломите по геофизичните данни. Те се падат горе-долу с нашите. Ей, тук е земетресението на... После за земетресението. Първо да стигнем да си изчерпим златото сега. Как да го извадим това злато, обяснете на нашите зрители. Така, сега, значи, ние направихме национална програма. В 1985 година започнахме такава програма. 87 година направихме. Тази програма е възприе бившия комитет по геология. Аз трябва да кажа, че те мои научни изследвания са докладвани на 16 международни симпозиуми без особена забележка, с допълнение. Даже някои учени допълват тази тема, въпреки че тя е в противоречие с тяхната. Да. Така, и ние направихме национална програма по злато. Приеха е 1987 година. Комитета по геология, национален научен така съвет. И до 89-та година, и какво да става тогава? И до 89-та година започва да се разтурва комитета по геология. И те бяха почнали да търсят злато навсякъде. Разтурва се комитета по геология, но продължават да работят картировките. Най-много, аз съм най-много работил в Източни Родопи. И ние дадахме най-пред една регионална програма, направихме там, предварително, в Източни Родопи. Показахме къде са златните залежи. Разбираш ли, на една метеорологична карта, прогнозна карта. Да. И по този начин комитетът по геология ни задължи да направим програма за Източни Родопи. И ние направихме такава програма. И след това започнаха да търсят. Но, за съжаление, търсят чужди фирми. И те намериха. Това е Адатипе, това е Горноселци. Точно така. Това е проблема с Крумовград и находище до там, да, и там проблема, който... Друг път ще говорим с вас. Друг път ли ще говорим? Друг път, не, а само кажете, има ли много чуждестранни инвеститори, които искат да добиват нашето злато? Има много, да. Има много. Но главно са канадци, австралийци и исландци. А има ли някакви измами там? Всичко законно ли е? Наред ли е с тях? Само това ще кажа. Аз искам да направим специално предаване с работа, ако ви желаете. Аз съм изчислил 2010 година. По тяхни данни са добили 1 милион и
и 100 000 тона руда. Разбирате? И като сметна всичките съдържания на елементите, които са геоложките съдържания, а те увеличиха там златото, защото махнаха по-бедните руди, са получили, значи, 1 милиард 154 милиона печалба. Чужденците. Канадската фирма Дънди Прешва. А тя е дала на България само 6 милиона. Може ли да се представите? Това е едно колониално ограбване. И второто нещо, което е, тя изнася това нещо в Намибия, където е нейният завод. И там вади всичките елементи. А на България искаш да плащат такса и така се води само за злато и мед. Даже да ви кажа друго. По-рано плащат и за сребро, но когато аз публикувах в медиите, че среброто там е малко, той е второстепенен компонент, те престанаха да плащат. Възможно ли, професоре, България да започне да вади сама тези ценности, за да може да печели? Ама вижте, да ние сме добивали злато много. За какво биха ни стигнали тези пари според вас? Тези милиарди, за които вие говорите? А тези милиарди не биха стигнали да достигнем даже нивото на Германия. Икономическото развитие. Да се възстановят старата промишленост, защото не може една добре, страна да се развива. Добре, аз не вярвам, че има план някой да не иска да го прави това. Нарочно ли не се прави това? Не нарочно, просто някои хора не го разбират. Разбирате. Ами защо не посъветвате министър-председател? Ама аз съм правил на всички правителства. Срещнете се с Бойко Борисов. И на Санишев не ме срещат. И на господин Бойко Борисов. Аз му пратих докладата, където казвам защо трябва да се развие златодобива, колко ще печели България. Защото аз, за разлика от всички мои колеги, за първ път изчислявам колко пари ще получим. Ма точно. Защото това е най-важното в 21 век. Разбира се. И му казвам там, но те не ме разбраха. И ми отговориха, че България няма пари за тая работа, да развие геологията. Сега даже няма геоложка служба. Геоложката служба е в Министерството на икономиката. А там е руднична геология. Разбирате ли бе? Няма нищо общо за другата геология. И затова аз им казах, че може да вземем пари. Откъде? От хвостохранилищата. Да. Така, например, на хвостохранилище на Кремиковци, аз съм изчислил там, металите, които са известни на мен, има и повече, е 19 милиарда лева има там. Представете ли си? И сега даже някакъв чужд инвеститор е чуж човек, вади си плочки и си ги изнася. Да. Няма да кажа кой и къде. Тоест, искам да кажа, че България може да развие своите златни находища, но за това трябва да се направи национална програма. Национална програма ние имаме една, но трябва да се обнови тая национална програма и национална геоложка служба, която ние нямаме. Само един друг страничен въпрос, професор Гергелчев. Смятате ли, че главата на Джеймс Уорлик падна, така да се каже, и той ще бъде отзован от България заради шистовия газ? Заради това, че не допусна в България да се добива шистов газ? Шистовия газ е много голяма вреда за България, особено за Североизточна България, но трябва да ви кажа, че аз проверих цялата литература, която има. Аз не съм специалист по шистовия газ, аз съм по златните находища, но той е много скъп. 280 долара за един за 1000 кубически метра. И за той знаеш, някъде към 300. Разбирате ли? Докато руския газ, който я добиват, е 14 долара. Много по-евти. Как се е направило правителство, как се е договорило, това си и тяхна работа. Да. Разбирате ли, те трябва да поставят въпроса така, че не да хулят. Ами добре, да, значи България и граждани, жителите на Северна и Североизточна България трябва да са доволни, че няма там да се добива шистов газ. Да, и това благодарение на всички учени. И аз също направил докладна запис. Да. Има, ако искате, може да ви я представя. Така, нека да минем към земетресенията. Нека още един път искам да покажа нещо. Какво? Ние сме направили 27 металогенно прогнозни карти. Ето ги къде са. Това какви са прогнозни карти? В различен мащаб. За злато. За злато. За злато. Ето една от тях. Това е в Панагюрище. На камерата, ако обичате. Панагюрище. Златните залежи са от тази страна, а тук са сребърните. Това е тази карта в Панагюрище, която е. Всички тези останали са 27 в България. Така. И от тук ние сме изчислили първоначално запаси около 5000 тона. След това от останалата част, където не са правени такива карти, защото ние сме направили 27 само, ние дадахме 13 000 тона злато. Така, това е 142 милиарда долара. Нашето успокоение е, че има находища, които не се разработват, т.е. може да си останат за нас. Ако имаме стратегия за това. Разбрах ви. Точка по тази тема. Дайте. Искам да кажа, заключително, искам да кажа, че всички учени в света признават по-голямата част. Да. Разбира се, че България е богата на златни ресурси. И ние можем да развинем тези златни ресурси, да добиваме злато, защото един тон злато струва 54 милиона долара. И по този начин младежите ще се върнат от емиграция, ще повишат заплатите и ние ще достигнем Германия. Благодаря ви. Извода на професор Вълко Гергелчев, който е известен наш геолог и когато покарахме в студиото, за да ви разкаже за златото и за това какво трябва да правим.